Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие сте с Trend of the Week. Тази седмица на гости ми е създателката на Akasha Clothes. Прекрасни дрехи, дело на Ивет Добранчева. Ивет, добре дошла в студиото на Trend of the Week. Добре заварила, много ми е приятно, че съм ваш гост. За мен още повече, когато в студиото ни гостуват български създатели на дрехи, е много по-приятно. Имаме страхотни дрехи според мен. Разкажи първо откъде дойде името, защото е доста нестандартно. Ами името, да, тя и самата история е доста нестандартна. Може би, спомням си, беше преди 2 години в края на август, моя любим месец, когато аз въобще тази идея за създаването на бранд като цяло и нещо свое съм я имала, може би, от около 5-6 години. Но преди 2 години така си казах, просто чакаш ли даден момент да ти се случи, никога няма да дойде правилният момент. Затова си казах, сега е момента и така стана. Споделих на един мой близък приятел за моята идея. И просто толкова много идеи имах в главата, че буквално не знаех откъде да започна. Той ми даде съвет, почни от най-малкото, не разбира се по важност, от името. Може би месец-два, абсолютно нищичко не ми харесваше като име. И просто си казах, абе, трябва да е нещо близко до нещо мое любимо. И много малко хора знаят, че аз обичам да играя видеоигри. Доста нетипично за такава нежна и млада дама, да, като теб. Да, определено, но това съм си аз. Това е нещо, което аз обичам. И си казах, просто ще си кръстя магазина на мой любим герой. И така и стана. Кръстил го Akasha, определено описва самия герой, магически, красив, стилен, и си казах, това са думите, които определено описват моя магазин. Ивет, наистина името е страхотно, историята още повече. Въпреки времената, в които се намираме, ти не спираш да твориш. Разкажи ми какво те вдъхновява всеки ден. Вдъхновяваме буквално всичко. Човек може да черпи вдъхновение дори от чувства, от дадено събитие. Аз най-често се вдъхновявам от даден плат, цвят. Просто някакси отиваш в склада, виждаш някакъв плат и веднага си представяш самата дреха. Може би това ми е най-голямото вдъхновение. Какво ме мотивира? Мотивират ме хората, които просто после ми се отблагодаряват, и това за мен е всичко. Това за мен е най-голямото благодаря. Няма по какъв друг начин да видиш благодарство. Когато излезнем от света на игрите и влезнем в реалното ежедневие, защото Akasha според мен създава наистина точно такива дрехи за реалното ежедневие, как според теб една жена може да е добре облечена за всяка една ситуация? Първото, което е, аз смятам, че жената трябва да е уверена и много по-лесно нещата ще се получат. Другото, което е да харесва самата дреха, не да робува на някакво име и марка, ми просто да си усеща, че това е нейната дреха. Няма какво друго по-добро да е. Обикновено в месеците, в които се намираме есента и зимата, българките според мен повече залагат на по-тъмните цветове. Ще се опиташ ли да промениш това нещо? Защото виждам, че и тоалета, с който си в момента, според мен това е бестселърът на твоята марка, тъй като много известни дами дори виждам облечени с тази рокля. Ще успееш ли ти така да ни мотивираш да носим и по-ярки, топли цветове и през зимните месеци? Да, определено. Аз залагам точно на това, макар че имам също дрехи в по-тъмната гама, но съм предвид обстоятелствата, смятам лично, че е много добре да допринесеш нещо цветно, защото е достатъчно сиво. Затова заложих и на по-светлите цветове, на по-ярките цветове, нека просто дрехата да е цветна, напукна всичко. Когато създаваш нова колекция, вълнуваш ли се от световните модни тенденции? Имаш ли си любими, да кажем, дизайнери, които следиш? Разбира се, абсолютно ги следа. Има много любими, но като цяло мога да кажа, Александър Макуин също ми е много любим. Той е човек, който е започнал с рокли, които е създал за неговите сестрички. Това показва как мечтите, следваш ли ги, в един момент те се превръщат в реалност. Друг мой любим дизайнер е, абсолютно фенка съм на Dolce & Gabbana. Просто това
да пресъздаваш приказка върху дреха е изкуство за мен. Определено последното им ревю беше доста зашеметяващо, включително и природата се включи, да, за да стане с тази градушка още по-епично, бих казала. Да. Диадемата ти в момента мисля, че е малко препратка към Долче & Габбана, вдъхновена от тях. Да, по-скоро да. Много исках тази диадема просто да я облека с тази рокля, защото смятам, че е абсолютно подходяща. И довършва визията. Да. Много често в Code Fashion си говорим за това дали трябва да подражаваме на трендовете, които са актуални в момента, или да правим свои собствени. Ти в ежедневието си, като изключи марката, как постъпваш? Ами, аз съм съгласна, че трябва човек да допринесе нещо лично, защото така става уникално. Буквално няма кой да е друг като теб. Но съм и съгласна да наблягаме и да черпиме примери от дали от други наши колеги, от нещо, което си видял, така че съм съгласна за абсолютно всичко. Добре, тогава ти предлагам сега да ми покажеш 3 сета от твоите, които са подходящи за всяка една ситуация. Първата визия, която си ни подготвила, разбира се, е ежедневна, но разкажи ми какво всъщност е ежедневието в българската мода и смяташ ли, че нещо трябва да се промени? Разбира се, че смятам, че трябва да се промени. Хората трябва да започнат да се обличат малко по-елегантно, защото не знаеш кой може да срещнеш на улицата. Съответно, това е една от визиите, която определено се превърна в любима моя визия, защото е супер удобна. Платът на блузката е доста удобен, не се мачка, не опрене плата, с елементи от сукманчето ни, което е от букле, и придава една завършена, перфектна визия. Аз също смятам така, и тази зима определено сукманите се завръщат. Може би някоя дреха, която бяхме поставили по-назад в гардероба и позабравена, но вие сте и придали с тези копчета наистина доста абсолютно шик вид. Да, завършен вид. Мислиш ли, че може с някаква по-равна обувка наистина да я превърнем в изцяло ежедневна визия? Разбира се, с една обувка дълга до под коляното, дори с едни дълги чорапи, би се би завършила чудесно визията. Която ни предлагаше за офиса, макар че честно да ти кажа, покрай хоум офиса май свикнахме вече да сме облечени само по пижами и янцузи на работа. Разкажи ми преди това как се отразиха новите времена на твоята работа, на творчеството ти. Трудно ли е да правиш бранд в COVID обстановка? Да, много е трудно. Смятам, че не лично само аз, съм и много други български производители са пряко засегнати предвид обстановката. Затова се надявам много хора да подкрепят точно това и да наблегнат на просто българското, защото просто трябва да ни се даде шанс, защото смятам, че има какво да се покаже, макар и много български по-малки брандове, които не са все още толкова известни, смятам, че имат какво да покажат и хората ще останат приятно впечатлени. И аз подкрепям мнението ти и честно да ти кажа, в този красив аутфит направо ми се ходи на работа. Виждам, че си се възползвал от завръщането на буфан ръкавите, които аз много харесвам. Разкажи ми още на какво си наблегнала в този тоалет. Наблегнах на буквално отивам на работа, искам да си облека нещо удобно. Затова си казах, че полата от неопрен е много добър избор, понеже е доста еластична и доста удобна. Както и топли. И топли, да. И риската е също перфектен завършек за офис визия. Една бяла риза смятам, че никога не е излишна за който и да е гардероб, нали така? Определено. Ивет, неусетно дойде и третата визия. Тя е официална и няма да крия една от най-любимите ми. Благодаря на този модел и тази рокля, аз научих за твоя бранд. Мисля, че е доста отличителна за теб, както казахме преди малко. Разкажи, защо точно тази кройка, тези цветове? Ами, избрах тези цветове, защото са много добре възприети от хората, много желани.
хората предпочитат по-неутралните цветове, но въпреки всичко да има някакъв цвят, затова и заложих на специално точно тези. Изработихме огледална визия и огледален модел, точно поради тази причина, защото роклята се превърна в най-любима на всички хора. Не ми каза за ръкавите, предполагам, че и те може би са вдъхновени от някоя онлайн игра. Ами по-скоро не, по-скоро заложих на чисто практически, защото хората обичат да носят и връхни дрехи, а това е хем рокля, хем може да е като връхна дреха и се комбинира две в едно. Определено за официален тоалет е доста практично. Браво за идеята. Благодаря. Това беше Trend of the Week за тази седмица. Представихме ви дрехите на Akasha Clothes. Пожелавам ви да бъдете здрави, да носите българска мода и да не спирате да гледате Cold Fashion TV. Хубава седмица от мен! Чао!